Нови искри между политиците в България и Република Северна Македония. В телевизионно интервю вицепремиерът Александър Николски обяви, че българските депутати искат да диктуват политическите процеси в Скопие и определи като пряка намеса във вътрешните им работи по исканата му от български депутати оставка. С тази тема продължаваме да се занимаваме. Не знам доколко всъщност има някакъв смисъл и резултат продуктивен, но затова пък сме поканили Виктор Стоянов, председател на Фондация Македония, и Зоран Марсески, представител на българската общност в Северна Македония, когато включваме на пряката ни линия. Господа, здравейте и на двама ви. Здравейте. Здравейте. Сега, умишлено си позволих да започна по този начин на разговора и си позволих да кажа, че не знам това, че го говорим целият този сюжет през няколко дни в телевизионните студия, има някакъв смисъл и се чуди нещо повече, дали има нужда България пък да коментира всяко едно, няма да го да давам квалификация, изявление на някой политик от Северна Македония. Необходимо ли е изобщо? Ами ние трябва да бъдем обрани в поведението си и да се придържаме към преговорната рамка, която Скопие са подписали. Това е техния международен ангажимент. Колкото за постоянните напоследък и доста неприятни изявления от вицепремиера Александър Николовски, смятам, че е правилно да се поиска неговата оставка, както и бе поискана. И това не може въобще да се тълкува като намеса в вътрешните работи, тъй като Северна Македония на първо място е член на НАТО. България също. А правителството на Мицковски и самия Александър Николовски като министър на транспорта саботират коридор 8. Те открито заявиха, че няма да го строят, въпреки че той се строи с европейски пари на Европейската комисия, почти изцяло на 91-2%. Съответно, те застрашават южния фланг на НАТО, макар и да са членка на НАТО. Те застрашават България и Румъния и нашата свързаност с Италия и въобще с Западна Европа. Зоран, поглеждам към вас. Кажете ми вие директно, смятате ли, че Северна Македония, Република Северна Македония, правителството там, иска изобщо държавата да влезе в Европейския съюз? Вижте, ако направим един преглед в интернет, имаме на непрекъсната риторика и антибългарски изказвания през последните може 3-4 години от страна на вице-премиерът Александър Николовски, така че и не е нещо ново от тях. Това сте го питали като въпроси много пъти сте го поставили като въпроси дали изобщо Република Северна Македония иска да се интегрира в... По-често си задавам като журналист този въпрос да ви кажа, защото действията на Република Северна Македония, риториката, ако щете, не потвърждава сякаш такава заявка, но не ангажирам никого с мнението си, просто питам да чуя вашето. От страна на тях, на тези политици в Република Северна Македония, изключително за вице-премиерът Александър Николовски, го смятам от моя гледна точка като почетнички и дебютантски неизкусни в политиката и нарушуване на отношенията между Република Северна Македония и България през последните 20 години и след подпишуването на договора за добросъседство и приятелство от 2017. Господин Стоянов, връщам при вас. Колеги, моля да проверите звука звука на Зоран, защото аз наистина трудно разбирах какво говори заради връзката. Искат ли заобщо правителството, политиците на Република Северна Македония да вкарат държавата в европейското семейство? Мое мнение е, че не искат. В Северна Македония, като че ли албанските политици и албанската част от обществото искат. Наистина искат да бъдат част от Европейския съюз. Македонските политици, като че ли изпълняват чужди геополитически интереси, имам предвид на Руската федерация и на Сърбия. И те реално не искат да бъдат част от Европейския съюз. По-интересно е, че голяма част от гражданите на Северна Македония, които имат български произход, много от тях, които днес се наричат македонци, те стават индивидуално граждани на Европейския съюз през българско гражданство. Тоест, получава се един парадокс, при който държавата е против своята евроинтеграция, на действия, виждаме, вече години наред, а нейните граждани, които имат български произход, стават част от Европейския съюз
И в крайна сметка и голяма част от тях емигрират от държавата, напускат я в посока Европейски съюз, включително в посока и България. Добре, Зоран, опитвам се пак да се върна към вас. Какво мислят хората? Хората са важни, между другото, защото с политиците се занимаваме до безкрай. Какво мислят хората? Виждате, тези нарушения на относите между двете държави и хората тук в Република Северна Македония гледат много по-страхотно на тези неща, като нещо много, много големо да не дай Боже да се доведеме до ситуация да смятаме дека еден ден можем и да стане един като конфликт измежду тези две държави, така че не се добри размисловенията на хората, кои се така неутрално политики или неутрално заземат некоя страна в Република Северна Македония. Продължават ли тези напрежения, сблъсъци, образно казано, между македонци и македонци, които казват, че са с българско самосъзнание? Има напрежение там в обществото на тая тема. Буквално, ако даден жител на Северна Македония се обяви публично за българин, той ще бъде нападан вербално най-малкото от своите... Публично? Пием кафе с вас, седнали сме и аз ви казвам, аз се считам с българско самосъзнание, за българка, не просто с българско самосъзнание. И какво става? Това ли е публичността или нещо друго? Да, публичността е на локално ниво, там между хората, между своите съседи и приятели. Получава се едно изолиране и капсулиране на лицата, които са заявили българско самосъзнание. Това е по причина на възпитанието в омраза, която създава. Възпитанието ли е или политиците също, които... Именно те създават това възпитание и дух на омраза към всичко българско. На тези хора, които се обявяват за българи там, им казват предавници. Предатели, иначе казано. И те имат много проблеми. Те биват изолирани от обществото. Това могат да го потвърдят всички българи от Северна Македония, включително и при Зоран се е случило това. Така че, какво пак се да се случва върна при решението. Зоран? Било е по същия начин... Ами имаме такива проблеми, които среща със свои съграждани, нали, за това, че се декларира за българи. Да. Да се върна генерално на въпроса и относно поведението на България и възможните решения. На първо място България трябва да запази хладнокръвие, да не влиза в този тон, който употребява Николовски или други държавници в Северна Македония, защото те не са опозиция, те управляват държавата, те са министри. На второ място трябва да се разгледат механизми за коригиране на поведението на Северна Македония чрез външни фактори, като например спиране на еврофондове, замразяване на всякакъв вид еврофондове, като нали, мярка за корекция на поведението. В крайна сметка, те след като не искат да бъдат част от Европейския съюз, защо да ползват предприсъединителни фондове, които фондове се формират от данъците и на българските граждани. Тези, които те дори не желаят да включат в Конституцията си. И като други действия, вече неправителствения сектор, ние от НПО сектора можем да вложим повече в българската култура и влияние в Северна Македония, в медии и в развитие на българската общност, там да ги подкрепим, тъй като те очевидно е за всички българи вече, че те са под солиден натиск. Зоран, обръщам се към вас, защото идва финала на нашия разговор. Кажете ми накратко по какъв начин вие сте бил, как да кажа, игнориран от общността в Северна Македония, защото сте заявили, че сте с българско самосъзнание. Па видите, това не е нещо ново и ние като така го прихвативме и ние като нещо нормално в секундневието в функциониране на... Дайте ни на конкретен пример. Да, знам, че вероятно вече е нормално за вас, но конкретен пример. Конкретен пример, това са много примери, така да не мога да отвоям някой пример. Значи, искрено, лично на мене някои такви нападения, освен медиумски и това по социалните мрежи, няма конкретно нападение, как шо имахме с тези няколко изолирани случаеви, со така по-трудно и со действия и користа и на физическа сила.
Благодаря ви много, господин Мърсиски, за това, че се включихте в нашия ефир. Ще се опитаме отново да разговаряме с вас. Със сигурност тази тема ще продължи да ни вълнува. Дано и връзката ни в следващата ни среща от разстояние да бъде по-добра. Господин Стоянов, финални думи по отношение на проблема на Северна Македония. Вие може ли да го дефинирате точно? Вписването на българите в Конституцията ли е проблема или нещо друго? Ама конкретно можете ли да го дефинирате този проблем? Финал, накратко. Много труден въпрос. Така мога да го дефинирам, че правителството в Скопие... Сега беше техния национален флаг. Прощавайте, че липсва от срещата с президента, намериха, но казаха повод. Няма протокол, няма как да има. По същия начин в Република Хърватия, когато гостуваше две седмици по-рано Мицковски техния премиер, нямаше македонско знаме, но те не направиха подобен проблем. Така даже ли? не го отвориха като тема. Каква въпроса. Е драмата? Няма драма. Те изпълняват чужда външно-политическа, чия? Сръбска и руска. Това е Руска федерация, Република Сърбия. Това е едната цел на правителството на Мицковски. Аз не веднъж казах за този китайски заем от 500 милиарда евро. Те имат, да се изразя така, бекъп план. Бекъп финансов план. Сигурен съм дори при вариант за замразяване на еврофондовете. Ако приключат с Европа един вид. Аз допускам като възможност следващата година-две, ако това правителство втори там план остане, за действие. Да, те официално да станат и кандидат за БРИКС. Допускам го това като възможност. Много интересно. Те си имат план Б с Русия, с Китай, с Сърбия. Икономически план Б, не само политически. Така че ние трябва да защитим българите там, да се върнем пак на това. Това, което можем да направим ние. Благодаря ви много, господин Стоянов, за това гостуване. Любопитна е тази прогноза, която направихте за евентуално членство в БРИКС, ако се замразят преговорите за членство в Европейския съюз. Това ще бъде много любопитен завой. Дали ще стигне до там, те първо ще видим, като поживеем още малко. Дай Боже, живи и здрави, да коментираме всички тези въпроси и да намираме между другото отговорите, защото въпроси много задаваме. Сякаш в дефицит остават някои отговори. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че днес бяхме заедно. Утре отново точно в 9 ще ви очакваме. Хубав и спокоен да е денят ви.